И здравейте, приятели, аз съм 243 Радостин и това е втори епизод от поредицата ми на Grow a Garden. Аз съм поиграл малко между другото тук. Строуберитата ми растат, блюберитата и доматите също. В това видео искам да взема някои нови сидове да засадя, ако разбира се има да. А през това време мисля да колекна всичките тези работи. Чайте да намалим малко. Колектирам всичките тези работи. Продаваме ги и мисля да видим дали имаме нови сидове. Тук това също събираме. Томато си. Какво? Отиваме ги продаваме. Между другото да ви кажа, че трети епизод ще е също днес, така че мога да очаквате и днеска втори. Така е трети епизод. Директно се телепортвам. Какво? Нещо не знам какво е това. Чакай, сиц. Има нещо ново тук. Има. Green Apple. И авокадо. Легендарите са тия. Вземе. Това са дървета, мая. Да, това са дървета. И авокадо сид. Те ще ги вземем двете. Моля, а къде са ми? Чакай, а къде са? Да са... Чакай, стой. Got anything to sell? I want to sell my inventory. Какво? Чай малко, бе. Какво стана, бе? Защо мога ги продам? Ама тя не мога са. Чакай. Дай да ги продам, да какво това? Да ги колектвам. Вара, дай да ги колектвам. Ясно си изгубих половината долари за нещо. Да ги посада, да е. Какво това всека е? Посади ги. Тук, сега. Не разбирам защо всичко до момента просто го уесна. Какво това тук, бе, бате? What? Какво е това? Не знам какво е това. Дай да се села на нещо пак. Дай нещо да купа, брат. Това си уестах парите! И дори не ги взех тя работи. Банана си, таре, взимаме бананата. Чакай, гардам. Дай при доматите ще купа. Защо ми лагва, бе, оте? Що ми лагва? Какво съм му направил на този интернет, че ми лагва? Дай да го посада, бе. Ето тук. Сега чакаме да порасне бананата. Тя си ги колектвам. Натискам като оттъпя бутон за колектване. Абе.
Отивам да ги продам. Like it your... А кой е то си ампи, бе, брат? А кой е то? Между другото. Тук няма ли нови сидове? След тази минута 35 секунди. Взимаме 21 такива. Аре, взимаме ги. Строберита. Ма то аз няма къде ги засаждам, бе. Cauliflower. А какво е това, между другото? Не знам какво е това. Долу някакви работи. Няма. След 50 секунди. Сега дайте да посадим строберитото. Е по средата, не? Сега. Такива. И блуберита. Абе, това нещо... Чакай малко. Чакай малко. Чакай малко са. Абе, това как порасна, бе? What the fuck? What the fuck, man? Те блуберите ще вземат абсолютно всичко. Яго. Колко ще струва това цялото? Ще аз той ги продам за сатия. Ние да го продам това. What? Ще аз той. Ардай го, бе. Това е 1 кило, бе. Добре, бе, как това ще е 1 кило? Аре сега. Как това ще е 1 килограм? I want to sell this. $6 това. Чакай, гадам, бе, не това. Колектваме всичко. И тук също. Тук боровенките всеки път трябва по 1000 неща да продавам. I want to sell my inventory. $3000. Here are the seeds. Нови сидове, няма ли? Cauliflower. 2 пъти, вземаме. Нещо много да се съдиме. Домати. Блуберта е нитрат. Строберта вземаме. И... са... Не ми го показва. Нищо. Изхабихме малко, ама... Все тая, аре. Добре. Тук домати. Строберите, които сега на престакашки. Засъди. Да, кой е лекно това. Добре и... Ето ги продадем са тия. Чай малко. Това Cauliflower. Мисля, ето тук ако. Ето тук в края. Да го видим какво... Но не мога да разбера какво е. Смисъл, да знам какво е това Cauliflower, ама... Ще видим. Нови сидове. Те казах след 3 минутите. Да вземаме тук са керати. Моля. Що не ми даде? Що не ми даде морковите, бабате? Тайра, що така ме трува.
Ще ме трува така тая игра са. Сега ще мога да взема, брат. Еми, код такова са. О, брат, аз си имам 50 хит. Охо, това... Това какво е? Какво е това? И как порасна за Бога? What the fuck? Не знам това как порасна. И... Това сигурно е от дом. Ама как порасна това? Аз дори не съм го засаждал. Еми се тая. Това сега тука... Изглежда на някаква джунгла направо. Сел инвентори. Записвам. Уинди. Хайде ръба. Не знам за какво. Чакай бе, какво да... Тогава не. 4 секунди, аре ще чакаме 4 секунди. Да, имаме нови сидове. Аз да дай ми новите сидове. Какви са новите сидове? Ама от тия тука защо не дава сидове? Защо не дава тука да си купувам от тия? Не знам. Сега се вземе... Защо не мога си... Защо не ми ги дава, бе, човек? Аре, дай ще ги гидна, бе. Чакай малко, само аз съм този сървър. What the fuck, само аз съм на този сървър. Еми, окей, да ма не, ако не се прави отворен. Взимаме строберите. Моркови ми да. А защо? Не знам. Защо? Не знам. Ама все пак ще си харча доларите. И пак строберите да пак някъде са. Ето. Сега мисля да продам тия кажи го. Няговите и да свършва видеото. Между другото, днеска мога да очаквате после може да очаквате пак и трети епизод. Добре, тук сега колектваме всичко. О, бе, с този бутон, без този бутон, бе. Давай, взимай, взимай. Кът прахосмокачка съм. Бате! Кът прахосмокачка съм. А тук каква е тази огромна? Не бе, това не е ягода, бе. Това да съм го засадил тук съм. Колектвам всичко. Окей, аре ще ги продам. Колко? 9000 долара. Добре. Какво това? Що светеше това ми? Сега да колектваме и тук. Колектвай, всичко, което има. Така, отиваме и ги продаваме са. $15,000. Еми, това мисля да е епизодът за днес. После може да очаквате втори епизод на... Така е, трети епизод на Grow Garden. И се абонирайте на 70 доната, правим фейс ревю. Абонирайте се с камбанката и... Да, айде, чао.